Здравейте! Тъй като на моята Шкода наскоро взе да ми премигва фарът, т.е. самата крушка, и видях на мой приятел как свети неговата кола и го попитах откъде има толкова силни фарове. Той ми каза: мога да ти предложа на теб, да ти сложа много силни фарове, т.е. ледове, които вече са тук, и решавам в момента да ми ги сменят и след малко ще видим резултата. Моля, колега, загаси лампите, за да видите какъв е ефекта от сега с оригиналните игрушки, които не светят толкова лошо, но да кажем, че на нас в България ни трябва нещо много по-силно. След малко ще видите резултата от новите кружки. Защото човек кара първо в очила, може да забелязате нещо, и кара в нощта. Ако не искате да го носите в очила, слагате хубави кружки в своята коли. И ще видите край на чистата. А ако искате да виждате още по-хубаво, слагайте очила и така ще е още по-добре. Как се казва, няма по-хубав човек, както доволен клиент. Това е най-важното за нас. Фаровете са брутални! Сега отиваме да ги заслепяваме всички. Няма да виждат кой идва от среща. Ще кажат: някой слиза от небето.